става, хора? Закъснях 3 часа. Лекичко само. Лекичко, След първите 5 минути или общо? След първите 5 минути. Това за Сергей ли? Сергей, съжалявам. Ние ще дойдох. Ще трябва полезен труд за тебе, брат. Ще лапам пищи. Аз стигам да забъркам 3-4 наргилета, идвам след 15 минути. Правиш някакво хубаво наргиленце. Дидо също прави някакво хубаво наргиленце. Бради. Ставаш се много, брат. Минаха вече 20 минути. Екстра. Много красиво. Дидо, още ли правиш наргиле, брат? Да, бе, ман. Мале, колко си бърз на дустите, брат. Според мен това е за глоба. Да. Поне ги чистям, не ги чистям. Кой е пуска този казан? Аз, то? Значи, този казан ходиш в вас, и се даваш в вас. И черно от кухнята! То беше... За нищо не ставаш! Какъв беше? Наргиле майстор, къде? Харем! Кой си в харем? Добре. Има нужда от това. Кой си в харем? Що викаш? Какви си тия 3 кьоса червени, бе, бат? Абе, аз ги оставих преди половин час. Не са се деформирали. Не, тъмън са си, бе. Говори за Серго. Те знае, че бързо закъснях с 3 часа. Не слушай сега. Ама, сега ще дойдат Слави и Валя, бе. Вало, дай ти чакам всички. Няма да, ето сега. Как ще няма да дойдат, бе? Ево. Колко сме много. Здравейте, колеги! Аз защото нямам и тенщи повече. Аз вече... Абе, не сме ли малко много навън? Не чакам Аз още. съм на работа съм вече. Гей, шибан педал мръсен, майка ти... Чакай сега, той имаше рожден ден, да. Друго скъпаняк такъв си имаш, изкарваш по 7 бона, работиш в ебати фирмата, и изобщо караш ми някаква ебати балерията. Не знам просто какво да ти пожелая. Сергей, гей. Здравей, Сергей. Брат, за Сергей? Да. Що? Кой ти хрумне, брат? Ще умира ли? Сергей, като духиш гей. Ма не знам какво. Изчезвай! На 29 ставаш, Серго. Ще умре скоро, Да, вече не трябва да празнуваш, не? Скоро си пъти, бате. Да, няма Не нищо се караш весело. 30, утре те карат 20. Някакви малки помяри тук ти чистят рожден ден, ама ти умираш. Не е забавно. Не можеш да правиш задни ножици. Чакай. Не мога да правиш наргилета. Е, това е. Тук всички замълчаха, брат, защото е истина. Ама ти сега твоето дед го каза, няма го вкараш, а? Честит рожден ден, братле. Сержи, честит рожден ден, брат. Честит рожден ден. Честит рожден ден. Честит рожден ден, падре. Да си жив и здрав, братле. Значи, Серго, брат, жив и здрав. Падре, знаеш, да е поне честит рожден ден. Чуваш. Чърда! Сервис! Честит рожден ден, Сергей. Всичко най-най. Все такъв олигофрен. По-малко да си чупиш крайниците, да не се напрягаш толкова. И това БМВ. Монтьора ти каза, че е гробница. Фани го смени. Жив и здрав, брат. От ти е на глава, такова ти в ръка. Много парички, повече 7 бона. Трябва да ти. Явно. Ходи съм почивки, няма поне весело. Та, всичко най-хубаво, брат. Да си жив и здрав и много щастлив. Всичко си имаш, но тъй като всички сме роби, най-много ти пожелавам здраве. Здраве и да си жив. Много обичам. Здрав, много щастлив и така добър да имаш и такова голямо семейство. Много те обичам, живи. Извинявайте, ще моля ли малко да осветлите, обаче тук е много тъмно. Разбира се, ние сме от телевизията. Добре. Секунда.
Аз искам да говоря на Сергей за рождения ден. Вие сте от телевизията, нали? Да, Всичко мога да кажа. Всичко правя. Ще мога да кажа? Да. Честит рожден ден, да си жив и здрав и да си путиш пак мустака. Много беше хубав. Много ми хареса. Да са много мустаци и пари. Жив и здрав, защото напоследък нещо е трудно това. Пожелавам ти все повече шестки позиции и да редиш само на тия 7 бола нулите отзад. И какво друго ти пожелава, ти си имаш всичко, братле. Жив и здрав и ще пиваме по бира, като се върнеш. Жив и здрав. Да знаеш, че всички се гордеем с теб в Шиша Бар Спешиал. Дано и ти се гордее с нас. Очакваме те, защото всичко си е бао майката, братле. Идвай бързо. Много здраве, много кинти и най-важното, което ти пожелавам тази година на теб е много мъдрост. Защото вече с годинките си трябва мъдрост, така че трябва някой ти го пожелава това си. Честит рожден ден, Серго! Бъди жив и здрав, много щастлив и много обичан. Пожелавам ти само яки моменти, прекарани с добри приятели. Само студена бира, негаснещи въгленчета и по-малко щупвания тази година. Ето е последната чаша от нашия кек, Серго. Спомняш си историята с кега, брат, беше много зле. Много ми беше лошо и на тебе ти беше лошо. Историята с кега беше добра история. Значи, Серго, брат, жив и здрав. И искам винаги да си пълноценен живота, както ние бяхме пълноценни с на кек. Амин. Обичам, когато пращам на Сергей поръчки и те много пияни ми пише обидни неща. Много обичам, когато Сергей пиян ритаме и си чупи това нещо тук. Жив и здрав, много късмет, много успех, много любов. Важното е да трошиш путки. Много важно е това. Бат Марио, добре дошъл в бара. Имаш нещо да кажеш набързо, Сергей? Сега е момента, брат. За Сергей после.